Виж сега, погледни. Това нещо, когато го наклониш на една страна, самата гравитация и това нещо, и този ъгъл, винаги е това нещо, тази гравитация, всъщност трябва да пристига с закъснение спрямо това нещо горното. С този тип, този Адамс мотор, по интернет, нали, дават, че са постигнали КОП 7. Значи 1 към 7. Разлика между входната и изходната енергия, като в това число вкарват и върната енергия от самоиндукцията, нали, на обратно, и оттам получават този големия коефициент. 26 ампера на практика, ето го, защипва ми го, ето го. Това малко двигател, че движи този трактор. Той нещо сега светва и то се възстановява. Тоест, 24 часа, значи ти бодваш кабела в таблото, дори без прозореца, при по-голяма енергия, може да се направи той не. Може да се направи да блокират и трите. Все повече хора по целия свят се стремят да създадат устройства, чрез които да получат електрическа или топлинна енергия с помощта на механични, магнитни устройства или чрез физико-химични процеси. Консервативната наука счита, че енергията не може да се извлече от нищо, но същата тази наука пренебрегва един факт, който все повече се налага, а именно, че никъде в Вселената не съществува абсолютно празно пространство. Учени и изобретатели като Никола Тесла, Джон Сърл, Виктор Шалбергер и много други като тях говорят, че пространството е изпълнено със свободна енергия, наречена етер. Същата тази енергия в древността се е наричала прана в Индия или чи в Китай. Но този филм няма за цел да проследява колко назад във времето може да стигнем, за да разберем, че древните хора са говорили за енергията и по-точно за свободната енергия. Дори има сведения, макар и ненапълно признати от така наречената ортодоксална наука, че 6000 години преди новата ера хората са познавали и са прилагали електричеството. Дори са знаели как да конструират летателни машини, с които се предполага, че освен че са летели в небето, са пътували в космоса и дори извън пределите на нашата Слънчева система и галактика. Факти, които упорито се премълчават от учените, които са едва ли не елита на науката. Наука, която обаче трудно възприема новите открития, а когато се заговори, че енергията може да се добива свободно и да е напълно безплатна, същата тази наука взима защитна позиция и категорично започва да отрича възможността да се извлече топлинна, електрическа или каквато и да е друга енергия без помощта на фосилните и ядрените горива или вятърните и фотоволтаичните централи. Благодарение на информация в интернет разбираме, че е напълно възможно да произведем енергия и то в домашни условия. За целта обаче трябва да разполагаме с такива устройства, които да позволят извличането на енергия или поне с много малко количество вложена енергия да получим коефициент на полезно действие, няколко пъти повече енергия на изхода на устройството, отколкото е подадена на неговия вход. Хората, титулувани с прозвището учени, отново ще кажат, че това не е възможно. В този филм ние ще докажем точно обратното. А именно, че с подходящо конструирани устройства и апарати можем само с вложени 12 волта с мощност 500 вата да получим на изхода повече от 2, дори и 10 киловата мощност. С други думи, едно такова устройство ще може да задоволи нуждите на едно средностатистическо домакинство. Както казахме още в началото на нашия филм, все повече хора по света работят, макар и не с помощта на правителства или държавни научни институти, а само с собствени средства да създадат такива генератори на енергия. В България такива двама мъже са Петко Ганчев и Марин Млечков. Разбира се, има и много други като тях, но този филм ще хвърли светлина върху тези двама наши съвременици. Кой е Петко Ганчев? По образование той е електротехник, по призвание изобретател. Някои от изобретенията му обаче съвсем не са безобидни. Това нещо е по поръчка на ЧЕС, които отказаха да си го платят и подаваха жалба в НСБОП за това, че изгаря всичката електроника до трафото. Схемите на това нещо. За изкуствено качване на косвеност в единица и получаване на резонанс в мрежата. И система за блокиране на електромерите. Това нещо е система за блокиране, поради това, че ползват радиочастотен обхват без необходимото разрешение от Комитета за регулиране на съобщенията.
Ей това нещо, което е система за блокиране на комуникацията между електромерите с дистанционен отчет и рутера. Всички тези неща съм ги качил в интернет, които са закодирани. Нали? С цел за страховка живот. Това нещо сега светва и то се възстановя. Тоест, 24 часа, значи ти бодваш кабела в таблото, дори без прозореца, при по-голяма енергия, може да се направи това и не. Може да се направи да блокират и трите. Принципът е, че ги има това и нещо. Това е продадено в 8 милиона електродомакински уреди, които могат да се приправят. И моята борба беше да се сменят тези електромери, с които може да бъдат манипулирани, за да не се трупа после цената в общи загуби. Тоест да се купят електромери, които не могат да бъдат блокирани, които да показват примерно реално. Тоест това нещо да не могат хората примерно да го използват. Да, обаче те умишлено полагат такива неща, да може и после да си ги калкулират загубите и още. Тоест ако имаш 10% загуби, си пиша 20-30%. Нали това е положението? А какви са тези електроуреди, в които има подобно нещо? Нека да го кажем друг път. Нали, но съществуват 8 милиона са продадени само в България. Електродомакински уред трябва с редло 10 мм и половина, слага се нещо, изважда се кабел и това нещо работи. Въпросът е защо слагат такива прибори, които могат да се манипулират. Защото примерно се прибират едни работи по трасето. А по този начин има ли възможност да се манипулира електромери и да отчете по-голяма енергия, отколкото е изхарчил? По-трудно може. Но може? Може, да. Както повечето изобретатели, Петко е превърнал дома си в своя лаборатория. Тук съм постигал в домашни условия на два пъти свръхпроводимост при стайна температура. Другото, което ще кажа, много физици сега ще се смеят, като го чуят. Той нещо, тока не върви по права линия, тока върви на спирала. Значи само трима човека сме го виждали, да, на спирала. Като нишката е като резба, има значение индуктивността на материята, през която минава. Дали е безиндуктивна или каква е индуктивността. Нали, това нещо, нали, индиректно го наблюдавахме на осцилоскопа с развивка някъде около 2 мм и половина до 5 мм, как се виждаше как си върви на спирала. Значи при едно постигане на свръхпроводимост, тук гръбна един елемент се заби горе в бетона, таблото тук отвънка ще да падне, тока беше над 1800 ампера. Нали, при това положение, което се получи и след това вече приключих си експеримент. Микровълновият частотен излъчвател пък е друго творение на изобретателя, с което той доказва на практика, че електричеството може да се пренася и по въздуха, без да е необходим за това проводник. Хората са го измислили много още от Втората световна война. Това е принципа на локаторна станция, лампа, която в разрешение радиолюбителски обхват излъчва севече вълни. Нали... Нещата са, там се свеждат до очистене на енергийно поле. Значи тя излъчва долу горе към 200 вата това нещо. Чистени и технически експерименти за пренос във въздуха на енергия. Без, т.е. тук имаме сателитна чиния, където показахме в това с фокуса, с слага. Отсреща има друга сателитна, която това нещо го приема и преобразува енергията. Т.е. говорим, ако има големи, примерно, платна, да речем, в космоса и които да транспортират енергията до Земята, т.е. на геостанционарна орбита, ако обикалят, т.е. те могат с такава система, примерно, да предават енергия на Земята. Всъщност, принципа на действие на това устройство е точно такъв, какъвто е принципа на действие на системата за аврорални изследвания на Съединените щати с вече небезизвестната абревиатура HARP. С други думи, става дума за устройство, което може да излъчва микровълнови импулси и в свръхниски, и в свръхвисоки частоти. За системата HARP официално се знае, че подобрява радиокомуникационните връзки. Не съвсем официално обаче се знае, че същата система може да се използва като климатическо, геофизическо и дори психотронно оръжие. Това е малък модел. Всяка една радарна станция, която излъчва в севече обхвата, може да се каже, там в Аляска е. Те са по 5 мегавата, мисля, че са някъде от порядъка на около 200, насочено действие на антените, които насочват нагоре и нагряват, нали, ионосферата и заедно с опроводяването могат с модулация на частота да се предизвикват и трусо и промяна в климата, както тук в едно село съседно до нашето, за един час падна 110 литра дъжд на квадратен метър наравно. Айде да кажеш, Баир, примерно, партията, да речем, нарязаните от всяка баирите, да речем, няма дървета, водата се изсулила, да речем, айде всичко примерно заминало на наводнението. Тук обаче говорим за равно село, 110 литра на квадратен метър. В Южна България същия ден беше паднал на някъде към 230 литра за около 2 часа. Значи това нещо продължава.
Това се съществува много туда. Значи говорим с модулация около 300 ГГц са влияние на подсъзнанието на кората на мозъка и при това положение го чуваш като вътрешен глас. Тоест могат дадени хора да ги убедят да гласуват за дадена партия. Това нещо се използва за мен по време на избори. Пътя му на изследовател и изобретател в областта на електричеството и електроуредите започва още от ранна детска възраст. Още като съм се родил, нали, така съм ви казвал, че ще съм пипал с пирони по контакти, не му е убил тока, не знам коя е причината, явно ме пазят отгоре и сега продължават. Като малък, на 3 години успех да разгубя една радиоточка и я закачих директно без трансформатор, говорител да свири силно, нали, и тогава започнах да се занимавам и с механика. Събирах си пари от закуските да купувам части. Тогава с един транзистор беше 1,40 лв. А ми трябваше цяла седмица да събирам пари от закуски, да ходя главен на очеш и седмо си купувам транзистори. През 1986 година сключва граждански брак. Взима младоженчески заем от 3000 лева и го използва за изработване на система за икономия на ток за промишлени нужди. Иска да я патентова, но от патентното бюро му искат подкуп. За косвено спие. Патенти, инра, абсолютно всичко. Накрая за капак ми казаха в инра, да, донасеш един телевизор 8.5, струваше 800 лева. И ти уреждаме авторското свидетелство. Аз знам, че си го получавам по закон, обаче нали те поставяха този условия. Авторското свидетелство е на гола хартия, дават ти 100 лева, там нататък държавата ти изкупува правата и нямаш никакви права там нататък. А тоест, каква е тази система за пестене на ток? Значи при това положение се поддържа косвено спи в оптимални граници 0,93, 0,98, за да няма обмен на реактивна енергия между консуматора и централата. При това положение само се обменя на местно ниво, т.е. не се товарят проводници, съоръжения, подстанции и далекопроводи, включително и генераторите. При това положение генератор, условно казано, може да прави 30-50% повече. Т.е. той произвежда 100% номинален ток, но не може да се сконсумира от него заради лошия косвено спи. И на практика с тази система те вече я въведоха в момента за битови абонати над 100 кВт. И във Франция мисля, че въведоха от преди 2 години и за битови абонати. Се плаща за лош косвено спи. Тоест, ако примерно имаш 1 кВт и 1 кВт ампер, едното си го плащаш примерно на цена 30 стотинки и другото го плащаш на 30 стотинки, нали? Като целта е да се стимулира и бизнеса и хората, нали, да не се разпилява енергията. Нали, това нещо го бях направил и тук на местно ниво един заместник председател на общински съвет ми казва: "О, ни вика, обичаме иновациите, няма проблеми, по линия на ТНТ ми ще го монтираме в Омиане." Каза директора, родил 10 000 лева, а реко, че аз съм похарчил 3 000 лева, за части ще трябва още 2-5, викам ще хар. А няма, той директора, вика, ще вземе 7 000 лева, аз ще взема 2-3 000 лева. Викам, моля, я викам, кажи пак, че не можах да разбера. Викам, виж на този документ в инра, някъде вашите имена има ли? Няма ги. Айде, приятен ден. Ама чакай, ще спазарим парите, рекох, приятен ден. И приключи. Тази черта да ненавижда корупционните практики Петко проявява още като ученик. Имах проблем с партията. 75-та година казах, че една партийна секретарка краде. И така, освен че ядох бой в Народната милиция за това нещо, че тя крадеше, пък нали аз съм го казал, нали? И на практика завърших 8-ми клас на нещо като подписка в Михалци на 40 км долу горе от Търно. Пътуване всеки ден, изключен от Комсомола, нали, спряхаме, щях да уча механо техника в София или за летец долу на Метрополия, не можах. И тогава завърших, нали, електротехникума, това е в село Чумаковци до Червен бряг. За много изобретатели в това, което е написано за тях, има информация, че те са имали и друг вид възприятия и способности, които трудно могат да се обяснят. Някои от тях са придобивали лечителски и дори ясновидски способности. Петко ги има и двете. Когато кажа, че това е слабо място, минат 50 години, идвали са да ми се извиняват. Нали? Смятат, че си луд, да речем, когато е здрав човек. Ти му викаш, пази се, ако не те познава, направо те смята за луд, ти тегли една майна. Да? Нали? Но обикновено, като ми кажат, такова с край приключвам, този човек повече нищо не е казвам. Нали? Ти му казваш, че има дупка на пътя, има два варианта. Или да я заобиколи, или да я прескочи. Но понеже то се смята, че ти си луд, то направо вари с, да речем, и цамбурва долу. Чак после се сеща. Значи при мен става все едно, че съм, примерно, съм хванал някакво напрежение, примерно поне 150-200 волта като напрежение, като щипени на място, на същото място, по силата и по мястото. Нали? Тоест ти каквото усещаш, аз почвам да го усещам също. Петко получава тази дарба още в ученическите си години. Станалото тогава с него звучи като сюжет от българските народни приказки. 81-а година на училището. Ученик съм, значи застъпвам четвърти курс, пазя къща, не плащам нея.
и пазя къщата. И алармата се задейства, слизам долу, един бил брат старец. Значи тогава просто ценяваш обличен като просе. Вика, добър ден, момче, добър ден. Бе, много съм закъсал за пари, нещо ще можеш ли да помогна. Викам, хубаво, няма проблем. Качвам се, вземам тетрадката, слизам долу. Викам, ей, тези пари са за части. Защото аз и тогава си отделях парички за части, тогава се занимавах с иновации. Мисля, че бяха някъде до към между 2 и 5 лева. Ще ти стигне, да, ще ми стигне. Викам, бе, яйца, компоти, викам нещо от мазата, викам, ако искаш нещо храна, то е, не, благодаря. И както каза, благодаря и направо се разтвори във въздуха, аз унемях. И мисля, че съм сънен. Излезам на пътя, питам три махленски клюкарки, бе, викам, тъйта един старец тук, вика, не сме от 3 часа никой нито и влизал, нито излизал. Нали, чак в последствие, като почнах да чета приказки на малкото, тогава нали, има от всички народности, които казват на една гола поляна, белобраз старец, който попитал нещо, помолял. Нали, казали, и той просто се разтваря, въздуха е изчезва. Нали, та. Нали, искам да кажа благодарен за Божията благословие. Защото без нея нищо не става. От няколко години Петко Ганчев работи съвместно с един друг изобретател, Марин Млечков. Знаеки основни принципи в механиката и динамиката, двамата са конструирали устройство, наречено от тях гравитационен двигател. Консумацията е 0,56 ампера, 0,56, 0,58, около 0,55 ампера е в момента при нормална работа. Сега, Маринчо ще го спре това нещо, ще махнем тежести и пак ще засечем консумацията. Тоест без тежестите, разликата между теглото и без всъщност, това показва истинската мощност, която ние вкарваме тук на този вал, от този двигател, за да се върти този маховик. Така, дай изключи го сега това нещо. Така, ей сега ще го махни и... Виж какво става. Смятай, че той гъла всичко. И той е смят. Аз се представя, ако са 10 оборота, зато и се прави двойно. Балансирано, в раздувка, за да няма напрегнато сгоре в лагерите. Да няма долу. Защото ако той нещо с тези 5 тона, 10 оборота, тъска ще я пробиват един край, ще излезе през другия край. Това се махна, сега той нещо ще го пусне и ще засечем каква е консумация. Напрежението се знае 12 волта, пущаме го, да. Пущаме го, ей сега. Тъй. Значи. Сега. Нямаме тежест. Значи това е съпротивителният момент, който е в момента е от самия генератор, лагерното тяло и тук където се движи. Това е от съпротивителният момент, това е консумацията. Сега погледнете какво, как се движи консумацията. Консумацията се движи някъде 0,47, 0,42. 0,45 е средната консумация, а напреди с тежести беше 0,55, т.е. с 0,1 ампер на 12 волта. Ни с 1,2 вата в момента правим кинетичната енергия, въртим над около обороти половина в секунда с махови, който е 25 кг. Ако засечем, кинетичната енергия, която е натрупана, това е огромно количество. Това е с 0,1 ампер на 12 волта, това е 1,2 вата. Това е разликата между без тежест и с тежест. Това беше демонстрационен модел, за да се види, че от това се вади енергия. Тоест да бъдат убедени, примерно физиците, не да си пренаписват учебници по физика, а че от това нещо се вади енергия. Колкото и да им е неприятно на нафтаджиите, да, вади се енергия. Петко и Марин ни показаха и стабилизиран умален модел на устройството. Двигателчето се захранва с 12 волта от обикновен акумулатор на автомобил. Устройството задвижи селско-стопанско тракторче, което тежеше около 380 кг с акумулатора. Старт! Ето го! Тока колко? 28 ампера е в момента. 28 ампера е в момента. Всъщност със стабилизирания гравитационен двигател може да се произвежда електричество в пъти повече от това, което е вкарано от акумулатора. На практика гравитационният двигател може да бъде монтиран и в електромобил. Така ще се избегне необходимостта електромобила да се зарежда, за да може да се задвижи. Ето го, 26 ампера. 26 ампера на практика. Ето го. Защипваме го. Ето го. Успя ли да го заснемиш?
Спираме. 25. Спираме. Така, значи, напреди. Значи, тъй, значи, имаме 35 секунди. Това 35 метра. Трябва да се раздели на 41 секунда. Имаме скорост 0,85. Вкарваме я в памета. Ето е скоростта. Сега, това нещо го вдигаме на квадрат и получаваме 0,700 и го умножаваме по 180. И получаваме 131 вата. Тоест 131 вата са необходими джаула за една секунда ват, за да може това нещо да се предвижи с тази скорост. Сега, тока, който го показа ампер клещите, беше 25-26, при другото положение беше 29,7. И правим от 29,7 ампера минус, да го намалим в едното, в най-голямата стоеност, другото и 4,7 по 12 волта с 56 вата, с 56 вата сега в момента, които ги слагаме в памет Б, ние на практика движим нещата. Сега ще ви направя сметката. Тая скорост е 0,85 метра в секунда. Това е на квадрат по половината тегло 180 кг, въпреки че 131 вата. Вкарваме го в тази памет. Тоест, значи ни с 56 вата в момента, т.е. приспадаме редукцията, която е в момента, с тия 56 вата, получаваме тия 131 вата. И като ги разделим и тия 131 на тия 56 и получаваме един коефициент 2,32. С този малкият двигател, с ниските обороти. Това е положението. Тоест, тази голямата консолидация идва от скоростната кутия, от тежките гуми и от голямото тегло, което е необходимо. Ако това нещо, приспаднем нещата, тия, които са, защото при едното положение го измерихме на 29 ампера, докато се движи, в станционарно положение, както е тук е вдигнато, са 25. Максимално разтеглената разлика, иначе разликата е някъде около 50 вата. Това е, което се получава на практика с тази. Ако се вдигнат тук оборотите два пъти, коефициента се вдига на квадрат. Копаем и в такава насока да направим такова устройство, което хем да дава достатъчно енергия, хем да не е толкова скъпо, да може, нали, всеки човек да си го позволи. Сучката е следната. Към това трябва да се куплира не трактор, да речем, а трябва да се куплира генератор. Тук не трябва да бъде такова малко двигателче, да речем. Тук трябва да бъде някакво двигателче, което да бъде високооборотно, да бъде поне 500 вата, да издържа в продължителен режим на работа. И на високите обороти, да речем, с един коефициент, който ни го сметнахме, да речем 2,32, това нещо. Да речем, това нещо, като се вдигне на квадрат, получаваш коефициент 5,5. Да речем по 500 вата и ще получиш 2700. Без тези 500 ти остават чисти 2200 вата. Тоест, ти с едни 500 вата може да получиш, тоест, приспадаш ги тези 500 вата и оставаш с 2200 вата чисто. Много неща може да захраниш на практика. Тук целим да свием обема максимално, нали, а мощността, която ще се вдичат, е максимум. Значи да се свием до рамките на автомобилен двигател. Нали, и евентуално, не знам дали ще стигнем чак такава мощност като на автомобилен двигател, но поне да е достатъчно да се движи автомобил. А в домакинството ще може да се използва този? Разбира се, нещо мога да движа автомобил. Значи имаме ли двигател, винаги мога да завъртим генератор. Нали, да си направим ток. На практика ни показваме, че с така, обаче вече балансирана система, ние вадим енергия и сме в състояние, примерно да направим и коефициенти, да се движат и генератори и всички останали неща. Нещо, което е съвсем практично да направим. Като се дигнат два пъти оборотите, примерно се направи двигателя 500 вата, ще имаме примерно спокойно един коефициент 5 по 0,8, да речем, защото погледнете, този генератор, независимо който ще да е, работи с КП1,08. Тоест, каквото ще еш да правиш, ти го умножаваш по 0,8. Тоест, ако имаш коефициент 5, който ти го получаваш, трябва да го умножиш по 0,8 и получаваш реален коефициент 4. Тоест, на 500 вата получаваш 2 кВт. Марин Млечков, подобно на Петко Ганчев, също има самостоятелни изобретения. За разлика от Петко, обаче Марин повече работи по създаването на магнитни двигатели. Каква е разликата от обикновен електродвигател? Почти никаква. Значи, единствената разлика е, че при този двигател се връща голяма част от енергията, която се подава да се върти. И това му вдига КПД-то над единица. На ротора имаме магнити,
отстрани на статора има бобина. Когато има датчик, който чета позицията на магнита, и когато... Значи, вариантите са два. Бобината да е с метална сърцевина и да е без метална сърцевина. Когато е с метална сърцевина, се оставя магнита да се привлече към сърцевината и тогава свършва полезна работа. И на бобината се подава ток до толкова, колкото само да пусне магнита без да го отблъсква. И при това положение енергията от привличането, която се е получила, е в повече, отколкото енергията, която е необходима да се пусне магнита от желязото. Което означава, че ще има възможност и да се самозахрани цялата. Да. Другия вариант е като Тесла мотор. Без сърцевина, само с чиста бобина. Нали, само на мотка. Не, тогава работим на отблъскване и всъщност аз с този тип, нали, съм постигнал най-добри резултати. 4500 оборота на този двигател, който е пред нас. Като тези 4500 оборота се постигат с 30 вата мощност. 30 вата вкарвам. А иначе, както го сметнахме, енергията, която е необходима, за да се върти ротора, като, нали, слагаме само магнитите, без тежестта на ротора, без съпротивлението на лагерите, е 75 вата. А в последствие каква енергия може да се изкара от това нещо? Ами, енергията, която може да се изкара, това е разликата между тези 30 вата и 70 вата. Ти, нали, си ги прибираш, нали, като разлика. Защото, примерно, 30 вата, от тези 70 вата, 30 вата ги връщаш. Нали, в началото за самоподържане и останалите, колкото ти останат, си ги консумираш. Тази система в цялостен вид, защото в момента все пак е разглобена и не е функционираща, но в цялостен вид какъв електролит би могла да захрани? Значи всичко зависи от оборотите. Интересното при този тип е, че колкото се вдигат оборотите, консумацията намалява вместо да се покачва. Въпрос на съвсем близко бъдеще е типовете технологии, показани в този филм, както и други подобни на тях, да станат общо достъпни и в домашни условия да си произвеждаме ток. Технологии, които ще ни освободят от енергийните монополисти и ще ни направят енергийно независими.